2045-та. Това е годината, в която човекът ще се слее с компютъра според списание Time и пионера в трансхуманизма Рей Кърцуел. Тогава ще бъде достигната точката на сингулярност. Сингулярността е термин в науката, който най-общо се описва като състояние на уеднаквяване на определени характеристики. Как изкуственият интелект обаче вече влияе на живота ни днес? Как технологиите определят живота ни? Как дигиталното замени реалното? По тези въпроси ще беседваме в предаването за книги, хора и идеи на БНТ 1. Добре дошли в библиотеката! За алгоритмите и хората. Проектът «Дигитални истории», който се превърна в книга. Разговор с автора Георги Караманев и фотографа Ивайло Петров. «Облак с форма на Камила». Книга за напрежението между поколенията. «Облак с форма на Камила» звучи като задача към генератор на изображения с изкуствен интелект. Но всъщност е роман. Романът на румънската писателка Алина Нелега. «Облак с форма на Камила» пресъздава нов и съвременен прочит на Хамлетовата история на Уилям Шекспир. Под формата на два монолога се представя напрежението между поколенията и между майката и синът. Повече за «Облак с форма на Камила» ще разберем от преводачката Лора Ненковска. Книгата е многопластова. Наистина е изградена от два монолога. От монолога на майката, който представлява по-голяма част от книгата, да речем 80%, и последните 20 страници виждаме монолога на сина, който намества много добре всички разказани истории. Тоест виждаме две различни гледни точки, които подреждат семейният свят като театрален свят. И една от основните теми е проблема между поколенията. Виждаме го в семейството, майка и син. Виждаме го и в откъса, в който майката си спомня за едно представление, на което присъства и бащата, който е важен актьор, важен театрален директор, още голямо име в света на театъра. Има го конфликта между млади и стари актьори. Тоест имаме много йерархии, много конфликти, които са разгледани през една семейна история. Съвременява текста, а по-скоро разглежда текста на Хамлет от гледната точка на Гертруда. Нея вълнува образа на жената, на кралицата, която според думите и докато беше в България представяше книгата и бяха задавани въпроси, несправедливо интерпретирана във всички текстове и във всички постановки до сега. Смята, че в самият Шекспиров текст има достатъчно основания да се види, че Гертруда е една обичаща сина си майка, а не лоша жена, убийца на съпруга си. Ако се замислите добре, в самият Шекспиров текст, с идването на актьорите в двореца се поставя един въпрос. Имаме театър в театъра, пиеса в пиесата, и там става дума за поколението млади и стари, защото актьорите, които идват в Елсинор, са изгонените стари, а вече властват младите и зад тях стоят меценати. Тоест имаме винаги тази връзка. Кой представя театър или представлението, кой стои зад актьорите, кой плаща за представленията, които се представят, кой поръчва театралните спектакли. В тази връзка Елина Нелега се цитира съответно Шекспировия текст. За изкушените от театъра, това е една книга, която ще ги въведе в тайните на театралната сграда въобщето. Да, новите технологии също вече са част от диалога в семейството, а също така и от напрежението между поколенията, защото живеем в епохата на постдигиталното. В тази епоха дигиталният живот вече не е бонус, а същност на характеристика на живота ни. Кои обаче са важните дигитални истории, които си струва да обсъдим? На помощ идват книгите, като тази, за която ще говорим днес. Вижте с кого. Георги Караманев. Журналист по душа, програмист по призвание, трикратен победител в шоуто «Последният печели», но най-вече автор, който обича добрите, истински и човешки истории.
редактор на над 20 книги на различна тематика и създател на проекта «Дигитални истории», отличен с награда от конкурса Web Report и журналистическата награда на Байт. След романа «И додето се раждат лъчите» излиза втората му книга, в която са събрани 32 нови и допълнени дигитални истории. Според Георги, ChatGPT е безспорна суперзвезда. Но разликата между хората и алгоритмите е, че само ние можем да разкажем една история така, че да развълнува, да замисли, да усмихне или да разплаче. Поне за сега. Ивайло Петров, фотограф, дигитален артист с повече от 15 години опит и един от героите в дигитални истории на Георги Караманев. След кратко пребиваване в света на арабистиката, разбира, че фотографията е истинското му призвание и единственото, с което иска да се занимава. Има 3 самостоятелни изложби, а списъкът с проектите му в портретната, рекламната, модната фотография и триизмерните визуализации е впечатляващ. Точно толкова, колкото и задълбоченият му подход към работата. Или, както казва Ивайло, аз винаги съм имал едно такова усещане и желание в живота. Да мога да стигна там, където никой друг не е могъл да стигне. Георги Караманев и Ивайло Петров вече са в нашото студио. Здравейте и добре дошли. Георги, започвам с един въпрос към вас. Защо в едно дигитално време все още имаме нужда от книги? Историите, които сте събрали тук, са част от проекта «Дигитални истории», които имат своя дигитален живот. Да. Проектът се роди в дигиталното и сега идва на книга, за да ни припомни, че книгите са тук, за да ни спасят по някакъв начин от най-лошите страни на дигиталното. Кои са те? Забравата, лъжата, измамата, манипулацията, края на свободата, края на истината, едни такива на пръв поглед леко субективни, леко мечтателни категории, които обаче мисля, че наистина книгите могат да са тези, които да ни спасят. И журналистиката също по някакъв начин. И най-вече литературата наистина, защото тя е нещото, което оцелява. Отдавна се питахме, ще изяде ли мишката книжката. Не я изяде, слава Богу, и мисля, че няма да я изяде и от тук нататък, въпреки че вече имаме ChatGPT, който може да пише за всеки от нас, като негов персонален маркер, да кажем. Да, вие пишете за ChatGPT в вашата книга, в проекта «Дигитални истории», го определяте като суперзвезда. Правите едно сравнение в популярността, с която ChatGPT се здобива само за 5 дни, което в сравнение с Facebook и с Instagram, разликата е доста голяма. Да, там е порядъка на месеци, години. Наистина, ChatGPT дойде, за да ни разкаже всъщност докъде сме стигнали. Тези технологии през последните години къкрят, но някак си къкряха в една малко по-затворено пространство. И чак сега хората разбраха къде сме се озовали и то пак малко мина като поредната мода. Пошегувахме се как понякога дава неумели отговори, поразсъждавахме какво ще се случи и отново се пренасочихме към злободневните теми, вместо да си дадем сметка, че това е един предвестник на нещо много по-голямо, което се задава. Да припомня само данните, които и вие споменавате. Ако Netflix стигна до 1 милион потребители за 3 години и половина, Facebook за 10 месеца, Instagram за 2 месеца и половина, то ChatGPT се нуждаеше само от 5 дни. Но започнахме разговора още в началото с темата за истината. Къде отиде истината? Това пишете и вие. И казвате, ти си това, което четеш. Кажете ни какво четете, като журналист, като програмист? Отчита страшно много, за съжаление, заради това, че имам две малки деца, вечер не ми стига времето за художествена литература, което наистина е моето спасение от действителността и моето осмислене на действителността. Повече ми се налага в момента да чета технологични четива. Аз съм програмист, с това си изкарвам хляба, налага се чисто професионално да чета такива четива, но намирам време и за художествена литература, доколкото в сайта аз каня на гости да си кажат мнението за дигиталната трансформация, всякакви хора и много писатели. Всеки писател, който ми е допаднал със своята книга, дори да е далечен като тематика на пръв поглед, идва за да обсъдим такива интересни неща, защото наистина промените са такива, че трябва да говорят всички, а писателите са едно от сърцата на обществото. Хората, които виждат отвъд нещата, между редовете, и трябва да ги питаме за такива неща. Сега обаче аз искам да попитам Ивайло Петров. Съгласен ли сте с тази теза, че през 2045 година, тезата на Рей Кърцуел, ще се слеем с компютрите? Как гледате на тази прогноза за бъдещето?
Това е доста футуристичен въпрос, който истината е, че се чувствам абсолютно компетентен да отговоря. И чисто технологична гледна точка, абсолютно вярвам, че се наближава една такава метафорично казана граница, която никой от нас просто не може да предположи точно какво всъщност ще бъде. Повече обаче възможности или повече опасности виждате вие? Сега, нека да направим един такъв паралел. Първият роман на Кърт Вонегът разказва за това как човешкият труд е изцяло заменен от машините, които са по-бързи, по-ефективни, по-перфектни дори. Въпросът е какво ще направи с нас изкуственият интелект. Изцяло ще изтрият тази потребност на хората да създават или напротив, ще им даде повече време да правят това? Така, да, това е един от най-поляризиращите изобщо въпроси, които в момента наблюдавам. Строго субективното ми мнение е по-скоро консервативно. Аз смятам, че както абсолютно всяка технология, вижте, то няма технология, която да има само добро или само лошо. Буквално нито една. С това, бидейки наистина толкова фундаментална и нова технология за нас, със сигурност има импликации от двете страни на барикадата. Просто няма вариант. Със сигурност това неизбежно последващо високо ниво на автоматизация, супер инстантно способност да генерираме буквално каквото си искаме в реално време и така нататък, ще улесни страшно много живота ни. Но също така смятам, че то, ако говорим примерно в контекста на изкуството, с което аз се занимавам, и нека тръгна оттам, аз смятам, че той елиминира един много така изконни, чисто човешки търсения и стремежи. И някакси не говорим за това достатъчно, защото самия процес на създаване, то е на едно много комплексно нещо, което извира наистина. То това е една малко философска тема, откъде е точно, но със сигурност е продукт на едно изконно, много наситено желание и постоянстване в това ти да помислиш, да прекараш някакво време с мислите си, да седнеш, да създадеш нещо, да го развиеш и по този начин, в този процес на, честно казано, от една страна интерпретация на мислите си, от друга страна на тяхното наслагване и работа те да бъдат визуализирани, всъщност ти самия израстваш като човек. А пък, когато го поръчаш с извинение, не без извинение на една машина, тя просто да ти създаде идеята, ние губим страшно много неща, които са отдолу. И всъщност от тази гледна точка, аз мисля, че това може да бъде транслирано към доста други работи. Някакси прекомерното улесняване на живота, елиминирането на точно тези трудности, които ние по същество, нали, трябва да преживяваме, за да растем като индивиди, а и като общества, за мен е плашещо. Алдос Хъксли говори за това, ако ще говорим за книги. Имаме достатъчно време да го направим, но в момента искам да помоля колегите да покажат вашите фотографии, в които вие използвате изкуствения интелект, даже заигравате се по един много интересен начин, давайки му различни задачи. Въпросът е по какъв начин използвате вие новите технологии в изкуство, каквото е фотографията, изкуство, което работи с дълбочина, с емоция. Тук мисля, че е добре да направим едно такова ясно разделение, защото един от рисковете на това, което се случва в момента, според мен, е, че размиваме страшно много граници на обществата, а и на някои категории на базата, на които ние оперираме. Фотографията е фотография персе. Тя е буквално фокусиране и регистриране на светлина. Точка. В смисъл, образно казано, нали, тя ми има по-широка дефиниция, но е това. Изкуственият интелект и това, което той прави, е синтетична форма. То всъщност анализира много от създадени фотографии, които ние като сапиенси вече сме направили, интерпретира ги и визуализира нещо трето. Това е фундаментално различен процес. То няма нищо общо. Аз лично го използвам най-малкото, защото така чисто като човек винаги съм бил технологично силно обвързан. За мен то просто е много интересно, вълнуващо, плашещо и ред други неща, но много, много така обичам да копая в това. Искам да обърна вниманието на нашите зрители на корицата на книгата на Георги, на когото искам да дам думата след малко отново. Но разкажете ни малко повече за идеята, заключена тук. Преди малко споменахте Aldous Huxley и може би по-конкретно Brave New World, прекрасния нов свят. Какво беше съобщението, което искате да дадете чрез това изображение? Да, ами то е всъщност точно толкова директно, колкото ви изглежда. Реално просто аз смятам, че ние отиваме към едни времена, където ние вече сме там всъщност. Ние сме в времена, където нашата непосредствена директна комуникация с машината, каквато, нали, визуализира ето този абстрактен тук хуманоид, механичен, ще е до толкова неизбежна и до толкова категорична, бих казал, че абсолютно спокойно ще си доверяваме някакви супер фундаментални избори в живота, ако щете за нея. И
комуникацията ни ще стане силно зависима от това нещо. Това беше моята концепция, която, нали, естествено няма как да бъде предадена с точно тази една картинка, ама в моята глава си беше това. И искам също така да подчертая, че всъщност той изглежда като нещо, което изкуственият интелект е генерирал, но всъщност аз го направих на ръка. Просто реших, че искам това да го изработя ръчно, някъде между 15-20 часа коства една такава картинка, ако човек работи бързо. Но когато Георги ми се обади, отначало първо си казах, окей, това всъщност се отрепало да го направим с изкуствен интелект. След това си казах, не, това се отрепало да го направя като човек. Реално погледнато, аз смятам, че хората са твърде оптимистично настроени за това колко всъщност поле за чисто човешка експресия ще остане от един момент нататък. Защото тук в момента говорим за софтуери, най-общо казано, които са способни да интерпретират и довизуализират коректно фини нюанси на това, което всъщност ни прави нас хора поначало, на базата на всичко друго, което ние сме създали до момента като цивилизация. Това е технология, която е безпрецедентна. А дали можем или дали не можем, тук искам да чуя все пак и коментаря на Георги, защото така основната теза в тази книга е, че истината изчезва. Какво обаче трябва да направим ние в едно такова време? Да си говорим повече. Ето, тук е примера чудесен на Ивайло с фотографията. Ако всеки човек се замисли в своята професия колко сериозно се променя парадигмата, тогава със сигурност дискусията ще се отвори и ще можем да взимаме по-мъдри, информирани, осмислени решения. Тук става дума за толкова динамични процеси, които дори най-големите експерти не могат да предскажат какво ще се случи след половин година, пък камо ли след пет. И те ще засигнат всяка една професия. Затова аз избирам моя подход за осмислене на такъв тип теми да е чрез истории, защото някак си историите са тези, които винаги са ни помагали като хора да осмисляме неща, които не можем да осмислим, които са по-скрити, по-метафорични, които имат нужда от повече задълбочаване, от повече емоция. Тук имаме нужда от повече емоция, не само от прагматично говорене, но разбира се и от прагматично говорене, каквото не се случва, защото решенията какво да се случва с такива технологии се взимат най-вече от неколцина души, да кажем световен елит, най-големите компании, които разработват тези технологии. В момента без на практика никакви регулации, в момента без да водим никакви широки дискусии и то тема, която наистина оставя толкова въпроси. Технологиите са полезни тогава, когато събират хората. Това е един цитат, който си извадих от вашата книга. Обаче видяхме как технологиите могат да събират хората и за войни, и за зла умисъл. Как според вас обаче могат да се модерират технологиите, социалните мрежи, изкуствения интелект, така че да бъдат в полза на доброто? Като се опитваме да анализираме по-задълбочено наистина възможностите им, приложенията им, развитието им, това какво ни взимат и какво ни дават, всичко минава през внимателен анализ, който наистина е много труден точно заради това, че нещата са динамични и неразбираеми, че имаме много често една голяма черна кутия. Затова и темата за прогностиката ми е толкова интересна. И последният текст в книгата разказва за писателя Иван Попов, който през 90-те прави изумителни предсказания за това как ще има хакери на човешките души. И той на практика и до днес е почти неизвестен, освен да кажем в някакъв малък кръг хора, които следят фантастиката. Прогностиката е много интересна. Ето, друга от главите пък ни връща към това как през 80-те са си представили, че ще се развиват такива процеси. В много посоки са прави, в много не са. Въпросът е, че ние не си говорим. Данни и Данте. Продължаваме с другия добър стар гигант. Надали и останалите социални мрежи се различават особено, но тук все пак става дума за десетилетия и половина история на мнозина потребители. Правите постоянно едни такива паралели, които са свързани с литературата. От какво значение е тя за вас? От много голямо. Тя е моето изкуство, това, което ме прави човек и без което, когато вече тотално го отдадем на алгоритмите, не виждам защо да продължаваме нататък. Преди тази книга и аз имам един роман, който е за фотограф, крайна сметка, и точно за това ни разказва как е важно не просто да направим хубавата, красива снимка, да я осмислим, да ловим и гъзът нея. По някакъв начин снимката да бъде такава, че да разказва история, точно процеса, който спомена Ивайло. Но да, литературата е моето нещо, което... Аз вярвам, че винаги ще оцелява по един или друг начин. За съжаление, става все по-бутикова този процес, се вижда в течение на десетилетията и с навлизането на технологиите и с навлизането на по-зрелищните форми на забавление. Но тя ще пребъде, надявам се. Този паралел между литературата, фотографията ме подсеща за вашия проект «Понякога ще идвам».
който всъщност беше отличен с журналистическата награда на Web Report. Вие поставихте едно такова предизвикателство, как изкуственият интелект ще нарисува 10 класически стиха от българската поезия. Този материал получи много голяма популярност, обаче какъв е вашия извод? Че ето понякога може алгоритмите да ни дават много неочаквани гледни точки. Ето, че един алгоритъм може да влезе в ролята по някакъв начин на литературен критик. Тук виждаме как си визуализира въпросния алгоритъм тези класически стихове и там като че ли има нещо, което много напомня. Разбира се, малко е нечестно, че помолих алгоритъма да ми свърши работата и това ми донесе наградите. Но ето това е някаква форма на бъдещото взаимодействие, на бъдещото творчество. Ето, ама въпросът е изкуственият интелект по-добър ли от поетите и от художниците? О, не, в никакъв случай. Големия въпрос е какво ще стане, когато те не са различими. Произведенията на изкуствения интелект и тези на поетите и художниците. Защото той, освен всичко друго, ни персонализира. На базата на всичката тази информация, която са натрупали алгоритмите за нас, от тук нататък не е проблем да имаме персонализирана поезия. Далчев да пише само за нас, ако си го харесваме него, специално с наши сюжети. И тогава какво правим? Какво ще отличава истинския Далчев от този, който е написан специално за нас? Дали той няма да ни харесва повече? А дали трябва да ни харесва или трябва да ни замисля? А дали той може пък да ни замисля повече? Понякога, ето, може алгоритмите да дават идеи на писателите. Всеки писател, изпаднал в творческа дупка, може да потърси идея там. Но ако я намери там, честно ли? Честно ли е? Ето да, тук е интересен въпрос, защото понякога тази творческа дупка е нужна, за да създадеш едно художествено произведение. Тя ти дава онази дълбока енергия, която след това се превръща в поезия, литература или друго произведение на изкуството, било то музика или картина. От друга страна, всеки един писател е чел друга литература, минал е през някакъв свой живот. Това много напомня процеса, по който алгоритмите изучават данните, макар и осмислено през нашата сетивност. Ама нашата сетивност и нашите емоции са някакви субективни категории, които малко или повече се размиват от тук нататък. Може би пък не е толкова различно това, което ни генерира алгоритъма, от това, което ни генерира любимият писател. Георги е абсолютно прав, обаче плашещото в това нещо е, че всъщност ние, нека напомняме, че това са едни софтуери, които са, както и той каза, черна кутия. И всъщност какво се получава? Че ние можем да си мислим, нали, че съответно му поръчваме, да кажем, Далчев да пише за нас и то наистина ще звучи така, само че всъщност никой не знае така наречения bias или ниво на допустимо отклонение, нали, което всъщност е фундаментално заложено в този софтуер от създателите му, какво всъщност му пречи да каже и какво не. И в един момент се получава така, че ние започваме да бъдем доста зависими от една машина, която под една форма или друга подлежи на някаква цензура, която дори самите и създатели не са точно сигурни как се проявява. Поправи ме, ако греша. Ето, това е изключително сложен въпрос. И въобще не е шега, защото ние си играем с собствената си психика по начин, по който оставяме в ръцете на някакви трети групи от хора, силно централизирани, както той обясни, всъщност да манипулират резултата. Какво правим? Това изкуство ли е всъщност? Ами ето това е големия въпрос. Аз съм за абсолютна свобода в изкуството. Честно казано, аз съм доста по-радикален в това отношение, въпреки че моята конкретна работа е така по-скоро класически ориентирана и темите и нещата, които ме вълнуват, са, корените им са свързани с някакви емоционални неща и така точно традиционна естетика. Аз смятам, че цензурата в изкуството е много тънка граница, смисъл, даже не е граница, тънък клетен. Да. А ние тук въобще дори не знаем за какво ниво и проявление на цензура говорим. Така че, когато ние започнем да си пишем някакви поръчкови неща, ползвайки това нещо, всъщност от тук насетне отиваме в едни не само морални, но и философски моменти, които до сега още не са съществували пред нас. Много е странно. Много е странно. Вие сам го казвате. Утре най-вероятно хората вече ще се возят в автомобили, които са управлявани изцяло от изкуствен интелект. Все по-малко усилия се изисква ние да полагаме. Обаче остава въпроса със свободното време. Какво ще правим в свободното си време? Какъв е вашия отговор, Георги? Хубавият отговор е, ще четем по цял ден, ще си разсъждаваме за литература, за смисъла на живота. Може пък да се насочим пак към космоса. Едно време си говорихме, че трябва да покоряваме космоса, да отиваме на съседни планети. Сега си говорим пак за
войни и за неща, които си мислехме, че сме позабравили. Опита в тази посока очевидно не е много добър. И социалните мрежи са един показател за това как нещо, което можеше да ни обогати комуникацията, всъщност я усъкати и създаде дълбоки, тежки и за момента нелечими рани в обществата. От тук нататък повечето свободно време отваря много нови парадигми. Трябва ли наистина пък всички да имаме универсален базов доход, след като вече няма да има толкова конкретни неща, които ще ни задължават да работим, за да заслужим по някакъв начин своята заплата. От тук нататък със сигурност новите технологии ще раждат и нови работни места, но логиката сочи по всякакъв начин, че те ще са по-малко на брой, че повече ще са отпадащите. Да. Големият въпрос е какви личности ще се раждат от новите технологии. Какво къкри в гърнето от скорошни технологии? Ако ми позволите да перефразирам заглавието на една от главите, какво къкри в гърнето на дигитални истории? Какво бихте казали на хората, които тепърва ще прочитат вашата книга? Предпочитам честно казвам да започнат без никакви очаквания. Аз съвсем честно заради това първата дигитална история вътре е моята лична, защото стоя с името си и с моя опит за мой стил и за мой някакъв собствен жанр на технологична публицистика, какъвто не би трябвало да съществува, може би. Просто мисля, че историите си заслужават да се разказват по свой начин, по собствен начин, с сърце. Всяка история заслужава своя стил, своя подход, своите детайли, което не знам дали ще успеем да го предадем някога на алгоритмите. Доста хора ме питат дали пък не са ги написали алгоритми тези моите истории. Мисля, че им личи, че не са. Дори заради малките им несъвършенства, които понякога са човешката част. Личи им със сигурност. Много ви благодаря за участието в предаването днес и желая успех на проекта. Сигурна съм, че както до сега, той ще се радва на голям интерес, както сред нашите зрители, така и сред вашите редовни почитатели в дигиталното пространство, което за щастие все още е близко до реалното, или поне това, което вие създавате. Нека са тази връзка с реалността и с истинските емоции. Това, на което обърнахте внимание и вие. Още веднъж благодаря за участието в предаването. Днес говорихме за връзката на книгите с технологиите. Наскоро Илон Мъск се завърна на първо място като най-богатия човек в света. Независимо от противоречивите действия на Мъск, хубаво е да знаем, че човекът с най-много пари на тази планета е страстен и изключително бърз читател. Като малък, той първо прочита библиотеката в дома си, после се захваща с училищната, а накрая прочита и книгите в градската библиотека. Тази почти невероятна история четем в биографията на Илон Мъск, а наскоро се появи и книга за Мъск от биографа на Леонардо да Винчи, Уолтър Айзаксън. Чакаме я с нетърпение в превод на български. До тогава май ни остава доста време, така че няма невъзможни неща за страстните читатели. Хубав ден и останете с програмата на БНТ.